Хора, ние сме, които сме ние. Аз съм Никол, аз мен снима Вълчи. Аз съм Братовчет и ние бяхме направили тук къщичка и сега ще продължим. Да, аз бях много тъпа и без да исках стрих видеото, но много съжалявам за това. Можете да видите първи епизод, но сега почваме втория. Да. Добре, сега това, така ще го оставим за сега. Да. Супер. Утре искам да отидем да изследвам на една мина, дето я видях. Добре, ми дърво откъде? Аз имам стак почти. Я дай. Колко? Колкото искаш. Всичките. Не събира ли никакво дърво? Аз да. Събирах, що? Не, просто питам. Аз съм Съжалявам. Съжалявам. Имам 2 пържоли. Чай се. Искаш ли едната? Не, държи се. Бре, си направя чест. Аз го направих. Така ли? Аз за това. Да, аз без това нямам дърво, тъй че. Кажи го и тук, отдолу под факлата и тук. Къде бе? И тук е. Не, знаеш кой е тук? Да, не точно там. Добре, оставам 2 пържоли. Оставам 2 пържоли, 2 ябълки, 2 врати, 2 дърво, 2 дърт. Аз се взема за всеки случай да имам 10 дърва в мен. Опата, така. Аз си имаш ли? Да набера малко камък. Да, аз това шак да бира. Тук ако искаш да почнем и така надолу. И аз ще взема си направя кирка. Извинявай. Махни ме, Мартине! Снимаме клип. Сега, не може. Муквай, бе! И аз ще копая тук. Сега така е добре. Не, още един ред. Не, така. Защо? Добре, бе! Колко камък имаш? 5. Какво за хилиш? Какво за хилиш? Аз до сега събирах дърво. Махни го това чудо от това. За камината ли говориш? Не. За теб. Без камината. Сложи там въгъл. Тук? Не. И тук. По торча? Да. Давай. Кажеха. Камък сега. Какво? Сега ще направя една брадва и една кирка. Аз направих кирка. Къде бе? От камък ли бе? Не, дърво. Не стига. Не стига. Ще го пая надолу, чули? Не. Що? Дей. И защо? Дей. И защо? Направих за теб и за мен кирки. Благодаря. Аз би това няма Аз взема моето. Остави моето в честа да се го взема. Остави ги. Мерси. Това го оставам. И аз имам 5. И така. Оставям да, ще взема всъщност едната дървена кирка и другата. За всеки случай, ако ми трябват. Фали бе, кога ще стане ден? Нали? Дайте ме вече, искам да излезам навънка. Знаеш какво? Чао. Не бе, се загубиш. Не, аз съм тук. Никол! Аз съм отвънка само. Разглеждам. Има една овца, ще отида да убия, чули? Чао. Отида да убиш. Ми отивам. Майко, прибих се. Като смотана, как няма се прибиш. Ела тук къде е дома? напротив знам. Дай ми такова от крава. Вълна. Не. Не, вярно, дайте месо. Да, месо да е също. Не от крава, от овца. Да, е същото. Значи има вещите. Да, знам. Пускай. Какво да пускам? Пускай. Какво да пускам? Нали съм ти казал? Пускай зомбитата. Добре, и сега само да сложа пържолята. Ага. Знаеш, тук ще направя на таванче. Да направи за всеки случай, защото... Зомбарче. Да не дойдат. Значи къде влизам? Ето за сега. Откъде запускаха зомбитата? Натурална. Не бе, момиче, дай нагоре бе. Difficult. 100.
100% добре. Back to Сега ще game. денка. Да, тук му. Тук падна един точ. Ще го взема за мен. Ще го сложа в чест. Знаеш какво? Имам една вълна. Ще сложа. Аз май ще направя един дървен меч. Но и аз се направя. Дървен или каменен? Аз каменен. Не, в каменен. Само един или повече? Не един захоча. Да. Ай, че тази ден аз тивам. Добре, аз само да си направя меч. Тън. Едно меч. Готово. Останах пръчки. Имам пръчки, ако искаш вземи един и си прави. Да, ти направи ли? Да. Беги. Аз като играх там на една тъпа игра. Бре, аз идвам с теб. Аз ще събера малко дървце. Бре, събери. Аз не знам какво ще правя. Да има. Аз ще отивам да убивам кравите и така отзад. Вечето! Бягай! Не сме ли? Да, бягай, бягай! Те живеят ли? Те могат ли? Какво да ли мога? През деня. Да, мога. Офари бах. Аз видях горящо зомби. Да, убий го там. Не, аз ще убия. Вещица. Беше точно до кравата и аз си помислях за крава отново. Това зомби дали умряло вече? Скелетън! Убих го с един удар. Аз съм за дървлеца. Аз може да съм малко. Хубаво, че ти виждам още ник на има, иначе да не се изгуба. И ето аз ти го виждам. Да, ти си тук. Аз ще Аз търся ще храна. направим фермичка. Добре, аз тук ще убивам зомбите. Аз ще бера такова фермичка. Нема цели тъпанар. Бум. Взех 20. Оцели ме има подпали, тъпчо. Ах ти. Това взех ли? Не взех. Добре, и вещица май ма видя, знаеш ли? Защо съм интересувал? Ще ме убиеш. Убия, бе. Не знам къде аз паднах в една вода. Не мога да се Аз ще измъкна. набера там 5 семенца. Чакай. Да има. Да, вземи семенца. Хайде де. Мъкъма Вземам значи... 5 ще взема. Добре. Аз трябва да ям нещо. Яже. Бързо, че балончета ще ми свършат. Сега. Хайде. Хайде. Даже 6 взех. Браво. Къде има вече? Ето. Не знам, аз май си мисля. Направо ще начупа. Крава отивам при нея. Аз отивам вкъщи. Аз убих 2 скелета и единственото, което ми даде е овца! Но тя малка е, ех ти. Май видях крипър, затова ще съм Какво малка. ще направя, че Не забравя? ми гръмне до мене. Май ще да правиш нещо, ма не знам. Да, фермичка. Добре, сега ще чакам утре и ще дойда да убия тая овца. Ела да направим фермичка. Къде си? При къщата. Значи, тук ще направим фермичка. Значи, много ще ми е гадно някой крипър, ако ни гръмне къщата. Но ние ще направим. Една тъпа къща. Да, ма все пак си къщата. Добре, тук съм. Добре, виж сега, това ще не е фермичка. Я ще да направиш едно такова, как се кажеш. Я знам. Да, сетих се. Мутика. Да. Та-та-ра-та-ра-та. Иди по-бързо да вляза в къщата. Дървена, май. Дървена, каква да ще свърши работа. Камен, защото няма. Ви трябва ни сребро. Да, за кофата. Карай се, Това давай. от коса прави. Среброто? Не. Имам... Първи ми я. Така, идвам. Стой, гледай. Как ще я направя, за да ще хареса? Без... Взех ли я? Не, аз я взех без да исках. Бре, искаш ли? Да, дай. Ето тук. Да. Аз ще засадя дърва и тук до къщата. Чим да ги взема отвътре. Никол, ти я взема, чеката, не аз. Пак ли аз я взех? Значи... Валям ти я вече. Съжеля вече. Взех я. Ора, виж дали ще е добре. Чакай само да взема дървенцата. Кан-тън-търън. Може да спреш. Измислих едно нещо. Какво? Чакай. Тук по средата трябва да сложим някаква вода. Така.
Тук да не се вижда просто. Да, добре. Да не идват зомбите. Да, защото много пъти на мен... Добре стана. Да, аз тук сега ще съсеждам древенца. Къде е тази тъпа вещица? Кокошка. Овца също. Имам 2 овце вече. Браво. И месо. Ко правя, бе? Гъба видях. Ако ме убие... Не! Какво стана? Нищо. Гъба! Ще я взема. Добре, ма не я яш. Няма, аз имам предвид така голяма гъба. Да, ние сме живяли в такава Да. Ще взема мънито. Тук пак ще направим покривче. Можем да си наведем. Покажи на хората. На хората ли? Да. То само една гъбка ми даде. Направихме. Тая тъпа гъба. Добре, тук те ще го направя. Ей, тук има езерце. Може да направим въдите и да дойдем да ловим риба. Аре. Нямаме пайжина. Да. Но ще излеем вечерта. Да. Да убием някакъв паяк. Кокошка, 2 удара. Не, с 1. Аз сега събирам храна тук до къщата и после ще дойда при теб. Значи, взела съм още вълна от овцата. Сега ще убия едно праце и убих и една кокошка. Значи... Виж колко добре го направих, ела да видиш. И сега съм да убия това гадно праце. Да. И дали ми 2 пържолки, май. Карай поне да ядем. Поне ще ядем. Да, тук съм... Опа, за малко. Какво правиш, бе? Нищо няма на картинката. Бягай от тук. Гледай, го загубихме това. Много си зле. С мене, бе. Дай ми го. Добре, покажи, виж как направих отгоре градинката. Пак ме минах отгоре. Добре, къде отиваш, бе? Нали да го кажа, ако има отгоре? Едно листо. Ще много тъпа. Честно. Аз искам да дойда тук долу да покажем. Чао горе. Аз вече го показах това. Тук направя така. Тук е така ще снимам. Да, пътче. Пътечка. И тук отгоре да си направим ли покрив? Не, ще. Да. Ма ще има зомбита тук, да. Да, за това искам да си има. И много ми е гадно, когато някой крипър дойде и ни гъмва къщата. Или пък някой зомби да ни щупи вратата. Това не е проблем. Да, нямаме още. Отгоре там да ни влизат. Да, от тук. Това е аз набрах дърво и го изхъбих, оставяме само 20. Има малко. Готово. Нещо. Може ли факела? Не. Аз имам. В честа май. Не е вярно, 20. 20! Ох, тук сложих едно. Като не знаеш да се образи. От тук няма как да дойде вече. Всъщност тук трябва да сложим врата, защото могат да влизат в тавана. И като спим да не събуждат, да набият. Тук не могат да влязат. Могат. Напротив не могат. Напротив могат, паяка може. Да. И от тук и така, тук така и тук. Ма не, няма. Не, с стъкла ще го направим. Стъкла ли? Да, искам да гледам. В смисъл? Да гледам. Така с стъкла. Аз разбрах, че да сложим и тук просто и така. Това ще го махна тук. Ей така. Тук падна в мен. Е така. Да сложа някакъв. Друго някакво. Какво е, бе, Мартине? Имаш ли батерия? Имаш ли играта? Махни хора, махни. Не ми това да си стигли тук. Какво? Добре. Тук отстрани да слагам ли аз? Не още. И какво ще правим сега? Не знам, май. Сега сетя нещо, което трябва да направим. Добре, подслонихме се добре. Май ще трябва да свършваме. На мен ми харесва. Айде да свършваме. На мен ми харесва да свършваме ли? Да. Добре, приятели, това беше от нас.
Довиждане до следващия епизод.